Добър вечер. Току-що завърши концерта по случай 117 годишната от гимназия Иван Аксаков. Вие сте директорката на училището. Бихте ли казали няколко думи за подготовката на децата и въобще нещо за самата гимназия? Това, което казах и в приветственото си слово, че това е училище с дълбоки традиции, че е училище, което формира облика на града за дълъг период от време. Искам само да добавя, че този концерт нямаше да бъде възможен, ако не беше труда на двете ми колежки по български език, госпожа Абаджиева и госпожа Христева, защото те поеха цялата организация по провеждането. Искахме да бъде по-голяма изява, защото по този начин поставяме началото на нашата рекламна кампания, с която искаме през следващата учебна година да приемем, да реализираме нашия план прием от три паралелки, една след 7-ми клас и две след 8-ми клас. Искаме да утвърдим преди всичко хуманитарния профил на гимназията и интензивното изучаване на чужди езици, защото смятаме, че това е нашата отличителна черта и това е нашето силно място. Имаме изключително подготвени учители по български език и литература, по история, по чужди езици, по биология, по география. Да не пропусна някой от колегите, за да не ми се обидят, колектива проявява изключителен професионализъм. Благодаря на всички за този празник. Искам да ви попитам, вашите ученици излизали ли са извън Пазарлик на олимпиади? Взимали ли са медали? Значи, през тази година имаме областен първенец на олимпиадата по история за 11-ти клас. Наш ученик. Наши ученици, да, вземали са и такива места. Също така училището и работи по проект по програма Коменски, реализиран с училища от няколко държави. Имат пътувания представителните групи, имат много така разностранни изяви. Съвсем скоро една група ученици се включиха в една инициатива на Младежкия дом, свързана с доброволчеството и младежките доброволчески инициативи. Въобще нашите ученици са отворени към всички нови неща, които предлага съвременността. Какъв е примерът? Горе-долу колко деца имате в гимназията? В момента в гимназия Аксаков се обучават 222 ученици в 10 паралелки, в профил хуманитарен, профил с интензивно изучаване на английски език и профил технологичен. А имате ли деца, които да кандидатстват и да ги връщате? Просто да няма свободни места. Ами, като се има предвид, че аз съм директор само от един месец, предполагам, че сигурно е имало и такива случаи. И все пак гимназия Аксаков е една от най-реномираните гимназии в град Пазарджик. Пожелавам ви всичко добро и добри срещи. Благодаря много.